като ни се нави дадем един текст, който е малко по-сложен от обичайната сложност за такива тип текстове, малко по-абстрактен и въобще как влизате в една сфера на изразяване, която може би все още не е вашата. Така че, нали, ключа още във вторник го публикувах. Може би сте го видели. Ако не сте го видели, ето. Сега в самия модул съм написал, че една част от позициите, които виждате, са напълно, как да кажа, условни. Тоест, там биха могли да се намират и други думи, стига да се вързват в контекста. Така че ето, например, тук с безумния опит за регулиране, разбира се, вместо безумния могат да се дадат най-различни други неща, които изразяват отрицателна оценка. Нали, тук в оригиналния текст седи, нали, безумния. Тук, разбира се, твърде малко хора са учили евроскептицизма, нали, но все пак има някои, които скептицизъм са употребили, скептицизма и така нататък. Но обикновено тук седи нещо съвсем друго. Мен друго, което ми направи впечатление, което ми се стори много странно, чакайте сега ще ви кажа. Ето тук също има много най-различни варианти, като сте писали, но тук може би като че ли на време е единствено правилния вариант. С изненада, например, прочетох, че с подобна риторика, това между другото не малка част от вас са го попълнили така, той излиза при намаляването на евробюджета за предишните 7 години. Значи това е попълнено човек, който въобще абсолютно нито отбира за какво става дума и че бюджет за минали години просто няма. Там има отчет. Нали, така че как може за изминалите или за миналите или за предишните 7 години, това е другия вариант. Така. Вие давате ли си тест? Да, вие го вземете. Чакайте, некъде имаше нещо, което... Тук като сте преписвали, защото имало преписване, съвсем сигурно, и всички сте приписали, разбира се, най-тъпото нещо, което може да се роди, опитите на сегашния главен шеф. Значи това е масово, което ме навежда на мисълта, че е приписвано или е видяно от колегата, или по някакъв друг начин. Нали сте попълнили, значи главен шеф. А шеф какво означава? Глава на нещо, така че. И разбира се, почти никой не се е сетил опитът на сегашния и шеф, нали? Кратката форма на нейн. И въобще явно имало някакво изтичане на информация, така че ние ще по-нататък ще се постараем това нещо да не се случва. Защото мои колеги от други групи ми казаха как някои са си гледали на GSM-ите текста, което ме интересува как се е случило и откъде е изтекла информацията.
Нали, така че поради много причини, една от които е тази, която ви казах последната, нали, сега няма да слагаме никакви оценки в електронната система. Нали, най-вероятно средата на ноември ще направим, като се поупражняваме малко, ще направим нали, едно истинско първо текущо оценяване. Нали, и след това декември месец още едно и третото, както говорихме миналия път. Сега вие въпроси във връзка с ключа и във връзка с теста имате ли? Да, кажете. Само да спомня, че аз понеже миналия път не бях. Иначе има го самия тест също в Moodle. Може да си го да си го спечатите, да си го попълните, след това си го сравните с ключа. Дали ние повече с този тест няма да се занимаваме сега. Вече каквото проверихме. Но сме го публикували и самия тест, така с празните позиции, нали? Макар че вече видяхте ключа, да, така че малко сте една крачка напред от колегите ми миналата седмица, които още за първи път, предполагам, се срещнаха с нещо подобно като тест. Така... Споменахте за някаква Facebook група. Да, тя има линк в Moodle към нея. Така че цъкате върху нея и изпращате вашето желание да се присъедините. И ние сме трима администратори на групата, аз, Георги Цонев и Емилия Дворянова, така че един от тримата ще ви добави веднага, който първи види, ще ви добави веднага към групата. Така. Но наистина следете какво става в групата, защото там някакси информацията стига доста по-бързо, колкото през Moodle. И така. А вас какво ви зазволи в тест? Кажете сега си. Мина една седмица горе-долу и все пак бихте могли да кажете, кое ви се е видяло най-трудно. Ето сега ще махнем ключа, за да го видите. Както е с празните дупки. Не, тази врата има отвратителния навик да се... Ето как изглежда непопълнения вариант. Значи тези колеги, които не са правили, имат желание да се пробват просто как биха се справили с него. Имате възможност да го попълните, след това да си го свирите с ключа. Нали, няма никакъв смисъл да го разпечатате и ни ключа и да попълвате от ключа в теста. Това е абсолютно безсмислено положение. По-хубаво се помъчете, сами да намерите думите и след това сега едното, например, което ви е затруднило е за живот в еди каква си реалност. Някои са попълнили виртуална. Значи виртуална категорично не може да бъде. Поради каква причина, колеги? Гледайте, не ме гледайте, не гледайте текста. Има един съвсем ясен формален белег, който изключва... Администрация, брюкселската администрация. Не. Ето тук и поради поредния знак за живот в... И тук доста хора са попълнили виртуална реалност. Значи, моят въпрос е каква формална пречка има да не бъде виртуална реалност? Формална, несъдържателна пречка. Колеги. Ако беше виртуално, тук ще да е в... Да. Щом не е в, а в, значи следващата дума... Да, заповядайте, следващата дума
определено не започва нито с В, нито с Ф. И сега да видим каква е реалността. Някой помни ли как е попълнил тази позиция? Или ако не си спомня, значи след като не е виртуална, каква е реалността? Алтернативна. Става. Това е един от възможните синоними. Тук са възможни повече от една дума. Да, алтернативна реалност. Друго. Дайте да мислим, защото при днеска вече почваме да обговаряме някои основни понятия, така че тук синоними. Близки по значение думи, нали, защото пълни синоними няма. Ако има пълен синоним, значи едното е превод на другото. Така че близки по значение. Значи колегата казва алтернативна, какво беше? Алтернативна реалност. Друго, което да казва точно почти същото, което казва алтернативна реалност. И която не е виртуална. Значи, това, което ви моля да направите, да дадете синоними на алтернативна реалност. Да? Друга реалност. Друга реалност, такъв текст не... Това значи друга реалност. Паралелна реалност. Паралелна реалност, точно така. И това е всъщност точната дума в текста. Паралелна реалност. Нали? Нали, като паралелна реалност най-добре изразява, нали, всъщност това, за което сега, ако имаше поне един урок, който тя и колеги тук очевидно трябва да се сложи нещо, което на езика на граматиката и на семантиката, като наука за значение, се нарича модален глагол. Някаква идея какво е модален глагол? Това е по-английски случай, да? Така че ако не го знаете на български, поне. Окей, добре. Ще проверете за следващия път кога е модален глагол. Тоест, казано по-простичко, да не се... Да? Аз мисля, че това не е основният глагол, но Така. той не знам наистина как да го обясня, като помощен. Така, да. Правилно, до тук е съвършено вярно. И за какво е необходим този помощен глагол? Наистина не знам как да го обясня. С най-прости думи. Моля се, тук не държим да се изразявате като министърката на спорта. Да, наистина не мога да го обясня. Смисъл, имам някакво обяснение за себе си, но не знам как да го... Добре, дайте пример за модален глагол, може би така ще... Мога, трябва, мога, искам. Добре, каква е разликата? Аз трябва да отида и аз мога да отида. Или аз може да отида. Аз трябва да отида. Едното е... Аз искам да отида. Едното е нещо, което искаш, а другото е някаква заповедна форма. Точно така. Значи задава перспективата, в която трябва да се извърши действието. Аз трябва да отида. Това е абсолютно такава императивна заповедна налага се, значи нямам право на избор. Мога да отида, мога и да не отида. Мога да работя, мога и да не работя. Знаете как казва Шопа, дали? Искам да отида, значи това изразява желание, значи, че това е в пожелателна перспектива, в пожелателна гледна точка, възприемат. И айде сега да видим, тук е явно, значи много ясен белег, че трябва да сложите някои от модалните глаголи, да, конструкцията, защото след модален глагол винаги следва български език да, конструкция. От типа на да научи. Между другото, тази да конструкция в български език изпълнява ролята на съществувалия доста отдавна, но вече съвършено изгубил се в български език, инфинитив.
Нали, в езици, в които има инфинитив, тук ще седи инфинитивна форма. В български вече нямаме инфинитивна форма на глагола, но и затова имаме тази да конструкция. Така че видите ли, да научи, да еди какво си, нали, еди какво си е някакъв глагол. Ясно, че трябва да седи някакъв модален по тип глагол. Искам, мога, трябва, зная, желая и така. И дайте сега да видим тук кой е подходящия модален глагол. Ако имаше поне един урок, който тя да научи през годините, Можеш. значи че това е някакво желание, пък това сега говорим за брюкселската администрация. Трябваше да научи, да. Значи повечето от вас са написали можеше да научи. Ама не е това, значи тя администрацията си прави каквото изкефне. Тя точно в България е така, ама се предполага, че в Европейския съюз не е точно така, макар че. Сега, спадащото, значи аз още миналия път ви обърнах внимание, нали, тук повечето от вас са написали обществено мнение. Значи общественото мнение е обществено мнение. То не може нито да спада, нито да се повишава. Може да спада и да се повишава само общественото доверие. Нали, мнението си е мнение. Значи, то може да се мени, това мнение, но не може да нараства или да спада. Така. И сега тук към живот на гражданите. Тук трябва да ви кажа, че на места съм се смял наистина. Към интимния живот на гражданите. От обръщане към интимния живот на гражданите много красиво. За кой живот всъщност става дума? Част от който е интимния живот, разбира се. Да? Битовия живот. Нищо не чува. Битовия живот. Това значи по битов живот е такова чудо без бурпачо. Няма битов живот, а кой е не битовия живот? Като спиш, но пак спиш в леглото при фабрикна. Така се предполагате. Социалният. А кой е несоциалният живот на гражданите? Хайде, търсете. Личния. Личния живот. Труден. Какво? Трудния. Към трудния, защото да е труден. Защото не е лесно. Живота не е непременно труден, така че... Да, значи всеки други думи видят на къла, но всъщност най-често употребя. Високия. Високия. Какво значи висок живот? И като стандарт. Не. Обществено доверие, това трябваше да е нуждата от обръщане към... Обществено. Нали, обществения и социалния сета. Обществен и социален, горе-долу едно и също нещо, направо едно и също означава. Това са калки. Калка е, когато имаме една международна дума и тя буквално е преведена на български. Всекидневния, колеги, всекидневния живот. Нали, което някак се доближава до битовия, но не битовия носи друго значение, друг смисъл. Всекидневния живот, това, което са всекидневните грижи, радости и така нататък. Така, през последната, тук разбира се, вариантите са много, така че стига да е било нещо, което се доближава до контекста. Значи най-често през последната политическа каша, нали, което в ключа как беше през последната... Политическа ли беше? Добре. Каша имаше някои признаци, да, това си е Нещото някъде четох през последната захтина на каша. И викам сега под захтин как става каша. Нали, така. Тук през последните години започна отчетливо. Имаше няколко места свиване и сливане на законодателните. Тук, значи тези от вас, които са написали инициативи, съм го приемал за вярно.
Нали, т.е. законодателните актове в оригинала, но законодателните инициативи също стават. Както и по-добра система с тези, за които те се отнасят. Тук наистина са си били пуснали фантазията много яко. Какво ли нямаш? По-добра система за връзка с тези. Беше едното. Какво беше? За комуникация с тези. Нали, това е най-честото, за които те се отнасят. А може би трябваше да сложите за обсъждане с тези, за които те се отнасят. Тук за опитът на сегашния, дето повечето сте написали главен шеф. Тук също имаше някакви не особено смислени неща. Но тук би трябвало, които са приели мярката или които са въвели мярката чрез процедура, изискваща просто мнозинство. Тук всички сте написали, че сякаш вината на комисията става по-голяма, което абсолютно противоречи на цялата логика на целия смисъл на текста. Тя става по-малка по този начин, или така поне изглежда. Жоро, ти имаш нещо да добавиш? Защото аз тук, това, което съм преглеждал, са ми впечатленията, нещо друго от твоите групи. Нещо, което е така типично като грешка и се повтаря. На места, където трябва да се сложи съществително, присъства прилагателно. На места, на където трябва да се сложи прилагателно, присъства съществително. Това е много важно. А, Б. Където има липсва глагол, глагол не се съгласува с подлог. Те пише. Да, значи това внимавайте, моля ви се, защото аз ви казах. Нали, всяка правописна и граматична грешка също се таксува като неправилно попълнена позиция. Значи, думата чисто съдържателно може да сте избрали добре, но в момента, в който е допусната граматична или правописна грешка, това пак се смята за грешна позиция. Така че аз миналия път ви казах, че това наистина е система за изпитване, която комплексно проверява на много равнища. Извинявайте, вашата езикова култура. Така че, предполагам, че ние сега стъпка по стъпка ще започнем от такива по-лесни упражнения, нали, за да свикнете с механизма, защото беше естествено, че резултатите няма да бъдат много добри, нали, защото за първи път се сблъсквате с подобен тип задача. Механизма, защото така или иначе си има механизъм за тяхното решаване. Нали, да се ориентирате по-добре в това, като беше, както видяхте, с предлога С, нали, който след като е С, а не с, е очевидно, че следващата дума не започва нито с В, нито с В. Има места, на които, например, присъствието или отсъствието на даден препинателен знак би могло да ви подскаже каква дума трябва да употребите, стига да знаете съответното правило. Така че ние лека по лека ще започнем наистина стъпка по стъпка да работим с задачки, които ви тренират само в едно от нещата, след това задачки в друго и така нататък, докато се стигне до подобен тип тест, с който започнахте миналия път. И пак ви казвам, тези от вас, които искат да се пробват, биха могли да го направят, се свалят от многообразния тест, ето този. Нали? И вече след моите обяснения,
би ми било интересно да видя какво се е получило. Нали, а пък вие можете сами да си го проверите, отваряйки ключа. И просто да следите дали смисъла се запазва или се изкривява, или става безсмислица тотална и така нататък, и така нататък. Добре, колеги. Сега вече започваме по същество и започваме, така да се каже, от най-повърхностния езиков слой, където нещата принципно би трябвало да са по-ясни от другаде. И които добре биха ви обяснили точно това, за което говорихме до този момент, или за част от това, което говорихме до този момент. Значи ще припомним, тъй като се предполага, че ги знаете, значи понятията синонимия, антонимия, паронимия и омонимия. И ще направим някои упражнения, които да, така се каже, да активират или да реактивират вашите умения да работите с тези неща. Така, синонимия. Кой ще каже? Как разбира термина синонимия? Някой да вземе думата да каже. Да. Едно и също значение. Не, значи първата поправка. Не едно и също. Да, близки по значение с... Защото ако е едно и също значение, тогава за какво да съществуват две думи? Ако казват едно и също. Освен ако едната не е чужда дума и другата не е превод на тази чужда дума. Между другото, сещате ли се за такива случаи? Може ли да спорите отново? Да, значи когато имаме буквален превод на една чужда дума на български език и тогава те се наричат калки. Отпечатък, буквално калка означава отпечатък. Бихте ли могли да се сетите за нещо, за такива случаи? Чужда дума да е преведена на български и двете думи да означават едно и също. И че въпросът ми е не само към вас, към всички. Този екран повече няма да ни е необходим. Имаме ли писало, бе? Не. Ще хочеш да кажа? Айде да започнем, значи от, може би, най-лесното от личните имена. Има ли в български език лични имена, в които българското име да е превод от чуждо име и да означават всъщност едно и също? Да. Да, кажете. Пример, значи дай пример. Такова име. Калоян. Божидар. Така, Божидар е добър пример. Значи Божидар е превод на кое? Теодор. Точно така.
Теодор, имате Божидар. Едното е на гръцки, другото е на български. Да, реално Калоян не се ли продажда като хубавия Иван? Калоян има ли име реално съществуващо хубавия Йоан? Не. Значи сега дума две реално съществуващи имена, както колегата каза, Теодор, Божидар. Ако е най-известното такова име, от типа на Теодор Божидар. Перси. Не е ли Васил? Васил. На гръцки мисля, че беше Васили, който е бил Васил. Да, той е едно и също. Васил, Василико, Базилико, все тая. Нямаш превод. Както при Теодор, Божидар. Значи Теодор, буквално, нали, Божи дар. Богдан също е всъщност така, нали, такъв превод на Теодор. Нали, Тодор също. Доротей. Доротея. Да, след това вече това е много сложно. Аз все пак ви питам за най-разпространеното име, което, разбира се, по-често се среща в своя гръцки, отколкото в своя български вариант, но Петър и Камен. Петрус, откъдето и петрол, нали, означава камък, нали, Петър, камен, камък. Нали, затова Свети Петър е камък на църквата. Така, значи, ето при тези случаи бихме могли да кажем, че има абсолютно пълно, как да кажа, покриване на значението. Значи синоними са близки по значението. Само думи ли могат да бъдат синоними? Според вас. Защото знам, че когато човек чуе думата синоним, я свързва преди всичко с думите. Но само думите ли могат да имат явлението, т.е. да притежават качеството синоними? Мисля, че не само. Тоест, мога да дам пример с някаква поговорка, която иска да ни каже така, едно и също нещо. Мисля, близки